Искахме да победиме, видя се целият матч. Искаме победата, търсиме. Грешка при първия гол. Който греши, получава гола. Какво да кажа? Така е. Търсиме победата, искаме да играем. Виждате другия отбор как играе затворено, рита топката напред. Ние искаме да играем, опитваме се да играме футбол, да играме агресивно, да играме напред. Въпреки че не се получи перфектно, върнато е, че искаме. Аз мисля, че това искат всички от Ботев да виждат. Да иска да играе футбол. Иначе и аз мога да застана като другия отбор и стои отзад и да я ритам напред. Това е. Слушам. Мислите ли, че ще е фатална загубата на две точки? Какво да кажа, колко е клиширано да звучи, трябва да играме. Фатална, ще види накрая дали ще е фатална. Той и от есента много сме загубили, така че дали тази ще е фатална или някоя от есента, това е положението. Защо централният нападател на Ботев Ден Христо се срещна с топката 4 пъти и половина? Явно не е имал повече ситуации. Как да ви отговоря на този въпрос? Така се разви матч. Опитахте ли вратарите? Поне остана впечатление, че при гола тях имаше някаква гълбунка, в която топката... Да, точно така вскочи топката. Шанс, това казвам, един удар, отделно вскочи топката, вкараха гол. Ние атакуваме целият матч, правим 10 положения. Какво да направим? Това е футбол, ето. Няма какво да ви кажа, ние може да играме по същия начин. Това е гаранция, че ще седиме отзад, ще я ритаме. Ако искате Ботев да играе, така мога така да играе, няма никакъв проблем, ще седиме отзад и ще ритаме напред и ще чакаме, ако вкараме гол. Това е. Вашия колега беше оптимист, каза, че Ботев ще мачка другите мачове. Благодаря му. Аз съм оптимист, защото знам какво работихме и знам, че искаме да играме в футбол и да играхме срещу много по-добри отбори. Сега нито искам да се оправдам, но ясно да ви кажа, че видя се в повечето играчи, особено в Тошко Неделев, като най-млад, напрежението днеска. Видяхте и Емор Гиров тръгна с грешни пасове. Имаше изключително напрежение върху тях. Но това не е никакво оправдание, разбира се. Но трябва да го отчитеме, защото изглеждаха по един матч, по един начин в матчовете. Ето господин Лишев беше с нас, знае. Видя срещу какви отбори играхме и как играхме, където се надиграхме, играме футбол. Са, тук в България точно това е проблема, знам, че всички така ще играят. Аз съм щастлив, че нашия отбор беше участник в този футболен празник в Пловдив. Ние го очаквахме, знаем, че тук обстановката винаги е футболна, празнична, без значение дали е 3 март или не. Щастлив съм, че моят отбор беше участник. Оглед на играта, аз специално от показаното на моят отбор не съм доволен и почти не съм доволен. Нашия отбор може много по-добре да играе, отбора на Ботев не надигра като игра, но може би така се разви и матча. Точката ни задоволява само при условие, че следващата седмица вземем 3 точки срещу любимец. В противен случай няма смисъл от нея. Благодаря ви, колеги, за това. Отбора на Нестор Мик се дръпна толкова назад второто полувреме. Ние не сме се дръпнали, указанията бяха съвсем други. Просто отбора на Ботев игра добре. С своята игра те накараха да се приберем. И вреши екипеше пред нашето наказателно поле и в наказателното поле. Именно за това казах, че не съм доволен от нашия отбор. Поставени ли са ви цели? Нашите цели са такива. Аз миналата седмица казах. Ние със всеки ще играем за победа. Без значение къде. Срещу всеки отбор ще играем за победа и се надявам в края на първенството да бъдем на едно от първите две места. Други въпроси имаме? Господин Стойко, само две думи да кажете доколко истина и доколко е спекулация това, че хора от управителния съвет на Натикс, които с президента Нунис на Барселона имат някакви контакти и евентуално може да ползват играч от младежка отбор на Барселона. Аз не съм бил свидетел на такова нещо. Прочетох го. Ще е много хубаво, за да е истина. Надявам се да бъде така, но на този етап не съм чул да дойде някой. Не очакваме никой. Това са момчета, 22-ма имаме. Просто за нашия отбор в момента всеки матч е много важен като утвърждаване на име, защото знаете къде беше нашия отбор.
къде се състезава в момента, изключение на мача срещу Ботев. Играем на село, така че борим се да, за промоция, за да може да се обърнем внимание на нашия отбор. Казвате, или първи, или втори си пожелавате, кои са двата основни конкурента за физиологите? Конкурентите, много е редно е Ботев. Аз гаранция ви давам, че Ботев следващата седмица, последващата седмица няма да има нищо общо с днешния отбор. Ще прегазват отборите, гаранция за мен е, че бъде така. Ние до някъде имаме щастие да играем първия матч, първият матч винаги е по-труден. Останалите любимец, Етър, това са сериозните отбори. По море не че не са сериозни отбори, просто при тях има някакви катаклизми. Въпреки всичко днес трудно са загубили в любимец. Но това са общо дето отборите, които ще се борят за промоция. А вие доволни ли сте от селекцията, която направихте през зимата? Да ви кажа честно, имаше още трима човека, които искаме да вземем. Не успяхме да ги вземем, което няма значение. На други места играят момчетата, успех им желая. Но аз съм реалист човек и много добре знам какви футболисти може да привлечем ние. Това, което можем да си позволим, да, доволен съм от тези момчета. Щастлив съм, че са в нашия отбор. И мисля, че добре се справят. А може ли да си позволите лук сега? Много съм далеч от финансите и не съм завършил икономическо образование. Предпочвам този въпрос към президента и собственика на клуба. Най-точно ще ви отговорят, не че аз ще го излъжа. Което да ви кажа, нито ще тежат думите ми, нито ще са истина.